Радвам се, че откриваме юбилейната за регионалния исторически музей година, в която музея навършва 70 години. Откриваме с една изложба, която демонстрира сътрудничеството както между отделите в музея, така и с нашите приятели и партньори от регионалния клуб 46-ти пехотен Добрички полк. 20-та поредна изложба, която организираме заедно, и като казах сътрудничество между отделите, съвместна изложба между отдел История на българските земи 15-19 век и отдел Нова история. Колегите от Нова история, които така съвсем скромно там стоят отзад, Живко Марков и Христо Полянски, свършиха страшно много работа, изключително в изключително кратки срокове по нареждането на тази изложба. Другото бе от нас, т.е. скромният, по-скромният труд, но така или иначе това показва колко добре нашия музей се партнира с отделите помежду си и с неправителствените организации, които работят за популяризиране на българската история, и то работят изключително усърдно. Като сме акцентирали върху униформите, въоръжението, снаряжението от времето на Руската освободителна война. Тук може да видите напълно автентични огнестрелни, хладни оръжия, униформи, които са изработени в съответствие с оригинала едно към едно. По-голямата част от тях са от личните колекции на членовете на 46-ти пехотен Добрички полк, изработени от тях, както казах, в пълно съответствие с оригинала. Също така можете да видите във витрините, освен оръжията, ако се срещам, на лични вещи, вещи от бита, примерно ще видите оригинална канче за храна от времето на Руско-турската освободителна война, лични вещи на ополченци, книжни на документи от фонда на музея, т.е. така една достатъчно богата като експонати изложба, която дава наистина представа и въвежда в духа на времето. Вторият експозиционен пояс, този път решихме да представим гравюри и снимки от войната, по-малко познати. Съзнателно избягахме от тези общо познати и набили се в така съзнанието ни картини и снимки от войната. Решихме да покажем това, което са видели военните кореспонденти, което изключително много като материал. Аз самия при изнамирането на тези гравюри и картини се изненадах, изключително много военни кореспонденти. Тогава медиите са изживявали своя бум в развитието си. Тази война е била обект на огромен, както казваме днес, обществен интерес в цяла Европа. И всички европейски медии са изпращали свои кореспонденти, които са пресъздавали по тогавашния начин в картини, в гравюри, това, което се е случвало на бойното поле. Над 120 са гравюрите, картините и снимките, които сме подредили в таблата, чието художествено оформление е дело на талантливия добрички художник Венцислав Великов. Той така направи този дизайн на информационните табла, които виждате. Ще започна първо с числото 20, което чухте. Това е 20-та ни съвместна експозиция на тема военна история. Едва ли има в България военно-исторически клуб, който може да се похвали с такова добро сътрудничество с музея. Заслугата в никакъв случай не може да кажем, че само на 46-ти полк. Отличното отношение на музейните специалисти, на музейния ръководител, даде тази чудесна възможност на музейните експонати и експонатите в частните колекции да станат достъпни за нашите съграждани. Преди години ние правихме такава, можете вече да видите стъпалото на надграждане. Основното, което искам да кажа, че тук успяхме в общи линии да обхванем различните войскови групи в воюващите страни с тяхната специфика на униформи, въоръжение и снаряжение. Историческия период, на който ние сме се спряли на тази изложба, дава страшно разнообразие. 19 век
родовите войски като униформи, снаряжение, въоръжение много се отличават. Няма е тая унитарност, която ние знаем в армиите на 20 век. И поради тая причина сме наблегнали на индивидуалността в различния род войска. Успяхме, слава Богу, да представим почти всички образци оръжие, които са участвали като казионни унитарни системи на въоръжение в армиите. Относно тъканите, относно дрехите, някои от тях са оригинали. Всъщност това, което се знае за Руско-турската война и Добружа, е, че да, Добружа остава в периферията на войната. За първи път това е първата Руско-турска война, която се води на Балканите, и Добружа не е в епицентъра на бойните действия. Така предвижда плана на Руско-командване. Както знаем, да не задълбавам, но всъщност интересен факт е, че войната реално започва и завършва в Добружа. Тоест войната започва още преди 15-27 юни, преди десанта през Свищов. Първите действия са в Мачинския ръкав на Дунав. Това са сблъсък между руската и османската речни флотили. Руските стъпват на българския бряг първо в северна Добружа, още преди да се прехвърлят през Дунав основните сили през Свищов. Първите битки са в северна Добружа, първи освободен български град е Мачин, няколко дни преди Свищов. Когато корпуса на Цимерман достига линията Черна вода, Кюстенджа изпира там, защото такъв е бил планът на руското командване за водене на войната, за да задържи вниманието на корпуса на Мехмед Али Паша, до тогава всъщност в Северна Добружа се водят интензивни бойни действия. След това, знаете историята, тя е разказана. Последното голямо сражение в тази война е сражението за Хаджилого Пазарджик. Това е последно сражение, в което участват значителни войскови групи. От една страна е 20 000-ния корпус на генерал Цимерман, от друга страна са също около 20 000 редовни войници от египетския корпус и Баши Бузук, т.е. това е последната така по-значима, по-мащабна битка в войната. Да не кажем, че е абсолютно и последната, защото тя се води само 3 дни преди подписването на Одринското примирие. Униформи, като тия, които виждате в експозиция, оръжие, като това, което виждате в експозиция, огнестрелно и хладно, можете да го видите оживяло в, бих казал, трицифрен мащаб, тъй като на нас ни предстои на 3 март в град Велики Преслав да направим пресъздаване на бойните действия, които между другото са в Североизточна България, касаят конкретно нашите региони, нашия регион, и каним нашите съграждани в 13:30 на 3 март, където могат да видят оживялата история с старанието на повече от 20 военно-исторически клуба. Център за услуги Златодара с тотален хит. Професионален робот за изправяне на джанти и най-ново поколение професионална машина за баланс на гуми. По-добрата машина означава по-добра услуга. Оферта на месеца. Топ цени на гуми втора употреба. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри за перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.